Така, здравейте, приятели! В днешното видео ще направим нещо като мини-клип в парка сме. И между другото, 1 април. Ето го моят племенник. Смета си с него в парка. Аз не се казвам Мартин. Никола! Сега се връщам. Така, хора, върнах се. И сега, ето го моят приятел тук. Ето го и него. В момента това е моят племенник там. Ето го. Ники, покажи се! Ники, покажи се! Ники, покажи се! Ето го и моят племенник. Ники, спри, не се лигави. Той е на 4 години, ще прави 5. Той май ще прави 5 на април. И държам. Мали, той ще му дай. Така, хора. Гледаме. Ники, хайде, парзоли са. Ники, парзоли са. Айде, твой. Ники. Парзолни се, давай. Ники, парзолни са. Давай. Така, хора. Сега ще ви покажа нещо като рум. Това е парзалката. Ето това е парзалката. Тук има стълби, деца качват. Малките бебенца. Не мога да я покажа. Това е нещо като тунел. Тук са по-трудните стълби. Ето така. И отиваш на там. И хора. Ники, пъти се. И ето така се прицелиш. Тук е неговото колело. Там работи мама, кака и цялото семейство. Това е едно конче. Ето аз в момента ще се кача. И то се люлее тук. Люлее се. И там е Никола. Ники. Между другото, може да ви покажем на там. Защо? Ще те набия. Тук са бебешките бебешките люлки. Там тук е една също парзалка. Между другото, тук се учих да хода. Тук мама ме държаш за ръка и се учиш да хода. Това не е толкова дълго. Нито е високо. И тук и ние стъпалта да се качиш. И то, чакай, в момента ще се кача. Прекалено голям за това. Паднах. Сега идваме насам, ходиме по този начин. Ходиме. Искаме също ни. Ето тук парзалката. Ще се парзулнем. Така, парзулнахме се. И сега се връщам.